Уважаеми гости, уважаеми съграждани, изключително ми е приятно, че имам възможността да ви приветствам с празника на града и както често казвам, Червен бряг е уникален град. Възникнал по конкретен повод и за съвсем кратко време превърнал се от гарово селище в проспериращ в индустриална на посока град. Нещо, което ни дава необходимото самочувствие и воля да продължим в тази посока. Червен бряг винаги се е отличавал с културни традиции и с това, че хората, упражняващи бизнес на територията на града и на общината, са инвестирали в култура и в образование. Затова ми е особено приятно, че успяхме тази година да се включим в националната кампания «Изпей обичам те на български» в защита на български език в българската музика. Това е едно изключително дълновидно и плодотворно начинание. Затова надявам се, ще прикараме приятно в следващите минути, може би час, час и половина с хората, които са инициатори на тази кампания. Честит празник на всички! Желая ви много здраве и успехи! Здравейте, скъпи приятели от община Червен бряг! Изключително се радваме, че национална кампания «Изпей обичам те на български» достигна и до вашия град. Нека всички подкрепим инициативата да пеем и творим на български език, която вече дава своите резултати. Първа на сцената искам да поканя едно прекрасно момиче на име Силвия Костова. Силвия, заповядай, аплодисменти! Oh,
Следващата на сцената ще излезе Силвия Ангелова. Моля за аплодисменти. Дали нямам пари